Изчезвай, хората ни те искат тука! Предател! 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 Има един човек, който се казва Борисов Бойко. Премиер, тук прахне... Смятам, че е предател. А пък за всички предатели следва важи. А Бойко Борисов е един предател, една американска марионетка, един бивш престъпник, бивша мутра. Нямам повече до какво да добавя. Бойко, предател! Предател! Мръсен предател! Не те ли е срам да идваш тука? Ти си вината за проблемите на хората тука. Точно така! Бойко предателя! Само така! Хаос! Ай, дърпе! Изчезвай, хората ни те искат тука! Предател! Юда! Предател! Предател! Ей, жена! Предател! Как е няма, бе? Предател! Мръсен предател! Юда! Предател! Пришел си те вън! Пришел си те вън!